Здравейте, приятели, и добре дошли обратно в моят канал. Не сме се виждали от няколко седмици, за което се извинявам, но започнах втори семестър, което всъщност означава, че ще имате отново видеа, които да гледате за университета, така че е нещо хубаво, реално, че не съм пускала видео от 3 седмици. Но най-накрая реших отново да снимам видео и този път видеото е насочено към кои книги аз се вълнувам да прочета през 2026 година, защото реално ни очаква доста интересни заглавия, но само определени от тях са в моята TBR лист. И всъщност моята TBR лист ще се пълни за напред през годината, но за момента съм избрала малко скромен брой книжки, които бих искала да прочета през 2026 година, така че сега ще ви ги покажа. Вие не забравяйте да ми споменете в коментарите кои са вашите приоритети за 2026 година, кои книги ви искате да прочетете или за кои се вълнувате най-много, ако вече сте разбрали всъщност издателствата, кои книги ще публикува, защото аз се разрових из социалните мрежи на издателствата и те вече са пуснали някои от книгите, които предстоят да бъдат изкарани на българският пазар. Взимам си тук в мен една купчинка от книги, които съм приготвила и това са само заглавията, които ги имам като физически копия в мен. Другите съм ги извадила в телефонът ми, но ще стигнем и до тях. Започваме с книжката, която е отгоре. Не съм ги подреждала по първо, второ, трето желание. Общо взето, което както дойде, както се казва. Така, през 2025 година наблегнах повече на фентазито, което всъщност винаги си е било мой предпочитан жанр. Исках да наблегна на още нови фентази заглавия, така че това също важи за 2026 година. Нямам търпение да видя какви нови заглавия ще излязат на пазара и всъщност има много книги, които не съм чела от вече излезлите фентазита, така че със сигурност ще се поразровя за напред и ще си избера някои така нашумели и може би не толкова нашумели фентазита, които да прочета през тази година. През 2025 година всъщност направих нещо, за което много се гордея и това беше да изляза от зоната си на комфорт с два жанра, именно трилърите и криминалните книги. Тази година със сигурност продължавам с това. Разбрах, че са ми интересни, особено трилърите. Задължително ги вкарвам и в 2026 година. За криминалните също, но може би за криминалните ще се фокусирам в Агата Кристи повече, тъй като все пак не съм толкова навътре в жанра и ще заложа на сигурно. Чела съм единствено на Агата Кристи криминалните книги, така че бих искала да прочета повече книги на Агата Кристи през тази година, но и до там ще стигнем. Първата книга, която виждам, е една книжка, която всъщност мисля, че доста така хората луднаха, когато излезе на пазара и аз не знаех защо. Не разбирах какво е толкова известното на тази книга. Може би авторът е популярен, просто аз не съм запозната с него, което е много възможно, но вие може реално да ми напишете долу в коментарите дали знаете нещо по въпроса, защо този автор толкова много се хареса. Аз нали нещо изпуснах в бук обществото ни или не знам. Така, това е Изабел Ибанес и книгата "Какво знае реката". Тази книга я купих, поканиха ме на едно събитие миналата година от Чарли Уайлд, за което съм изключително благодарна, беше прекрасно събитие и си купих от книгите им на сляпо и тази книга беше там. И когато я отворих книгата, видях, че точно тя, вече бях чела толкова много ревюта на книгата, навсякъде беше в социалните мрежи, просто знаех, че съм попаднала на популярна книга, но нищо не знам за тази книга. Има си отзад анотация, обаче аз дори не съм я чела наистина, но я вкарах в TBR листът ми за 2026 година, защото очевидно е нашумяла книга. Отново е финалист на наградите на Goodreads за най-добър Young Adult, така ли се казваше, Young Adult фентази роман, и избор на редакторите на Амазон за най-добър роман. Инес Оливера, това явно не е нашата главна героиня, е родом от Буенос Айрес, град пропит от спомените за отдавна изчезнала древна магия. Навърх 19-тия си рожден ден, младата жена получава вест, че родителите са изчезнали безследно по време на една от своите емисии с Египет. Окей, звучи доста интересно. Само като разбера, че има някаква препратка с изчезвания, с някаква мистерия, винаги ме хваща това, така че окей. Добре, всъщност много ми харесва как звучи. Буквално само нотката на мистерия ме хваща. Така че, добре, може това да е даже следващата книга, всъщност една от следващите книги, които ще прочитат, че за момента вече съм решила кои книги ще чета сега. Следващата книга, която ще ви покажа, я имам в моята библиотека вече
година и нещо, сигурно и все още не съм стигнала до нея, а знам отново колко е популярна и колко всъщност харесано фентази. Даже ми беше подарена за рождения ден и просто не съм стигнала до нея заради обемът. И това наистина си го признавам. Обемът и ме плашеше, затова не съм я захванала все още. Това е Когато луната се излюпи на Сара А. Паркър. Абсолютно прекрасна, красива, божествена, великолепна книга, като корица, просто е наистина много красива. Само като видя красиви корици, колкото и да не е правилно, факт е, че аз се хващам в капаната им и винаги искам да си закупя или веднага да прочета книга, която е с хубави корици. Може би вие сте я чели, между другото много ще се радвам да ми споделите мнение в коментарите, да знам какво да очаквам, но със сигурност бих искала тази година да я прочета тази книга, защото от сега обявиха, че ще издадат и втората, така че да я прочета нея и след това да се захвана и с втората книга, която я издадат, така че задължително ми влиза в TBR листът. Следващата книжка, която ще ви покажа, всъщност съм решила да ми бъде следващото четиво и съм изключително благодарна на издателство AMG, че ми я предоставиха и отново имат желанието да си колаборираме заедно, така че I'm so excited! Това е книжката като на кино на Лора Улт, изключително красива корица. Аз и в TikTok, когато пуснах видео за тази книга, обясних, че аз имам, не знам, някаква слабост към розови корици и когато видя розова корица, моментално искам тази книга да е моя и да я прочета. Не знам на какво се дължи това. Всъщност очевидно обичам розово, така че очевидно е всъщност. Но имаме fake dating, имаме enemies to lovers. И ето тук има едно изречение. Връзката им може да е по сценарий, но химията между тях е истинска. Буквално точно за мен. Обожавам enemies to lovers. Продължаваме нататък с книга, която в момента чета, обаче я започнах и я оставих. Защото нещо не вървеше както трябва за мен и ми стана изключително скучна. Но няма да оставя недочетена. Дали ще я прочета сега или малко по-нататък във времето, ще я прочета, защото не искам да оставям книгата недочетена. Това е Любовен ефир от Б.К. Борисън. Авторът в момента също навлиза в България, както се казва, с издаване на негови книги. И прочетох от него в онази коледната книга, как се казваше, Любов сред коледни дръвчета, от която също не останах много доволна и не ме очарова толкова много. Имах изключително много надежди всъщност за тази книга, понеже ако случайно не знаете, аз уча журналистика и миналия срок имах една дисциплина, именно радиожурналистика, и по тази дисциплина правихме толкова готини неща. Наистина беше много интересно в университета. И тази книга буквално се разказва точно за радиото. И тези двамата очевидно ще се влюбят в радиото. Но в началото ми тръгна добре, обаче не знам, разговорите, които имат помежду си, ме изнервят. Тази година ще излезе втората книга от поредицата и аз толкова се зарадвах, че ще излезе, не знам, ще я дочета. Наистина няма да коментирам, докато не съм прочела цялата книга, за да си извадя извод краен. Така че за момента я оставя, може да следите какво ще публикувам в TikTok, също тук в YouTube, когато я прочета, ще пусна ревю, но за момента я оставям в пространството да седи, докато не реша, че искам отново да я започна. Преминаваме към криминална книга и Агата Кристи. Тази книжка си я купих, ако не се лъжа, беше на есенният панаир на книгата, когато е септември или беше, не знам кога, но се купих тогава и още не съм я прочела. Това е Трупът в библиотеката. Мисля, че ми е трета книга на Агата Кристи в библиотечката и вълнувам се да я прочета. Харесва ми стилът на Агата Кристи. Много тънки книжки са, четат се изключително бързо, така че няма дори сигурно да я бавя много. Скоро ще я започна. Да, даже предполагам, че след нея ще си купя още някаква книга на Агата Кристи. Бих искала да си запълня тук крафчето с още нейни книги. И да, може да ми препоръчате някаква книга на Агата Кристи, която ви е харесала. Чела съм Те бяха 10 и Убийство в Ориент Експрес. Тази ще ми е третата. Така, преминаваме към Дан Браун. Моят любим Дан Браун, хора. И неговата най-нова книга Тайната на тайните.
Просто наистина абсолютно никакво търпение нямам. Закупих се даже да е с твърди корици. Толкова се зарадвах, че тази книга е излязла, защото през 2025 година наблегнах на Дан Браун, успях да прочета 2 негови книги и двете ме оставиха без думи. Прочетох ги толкова бързо, толкова ме завладяха. Наистина обожавам. Вече бих казала, че обожавам книгите на Дан Браун и нямам търпение да прочета тази. Много се вълнувам, буквално много се вълнувам, но не мога ви го обясня какво щастие изпитвам, че тази книга ми е в TBR листата. Може би е буквално за момента книгата, за която най-много се вълнувам. Останалите 3 книги, които съм подготвила за прочитане през тази година, са книгите на Лори Гилмор. Чила съм 3 видеа за Лори Гилмор, за 3-те и до сега излезли книги, така че доста съм говорила. В момента няма да навлизам толкова в детайли за нея, но ще кажа само, че има много противоречиви мнения за нейните книги, затова просто си го казвам за себе си. Интересни са ми, обичам будкава романтика да чета понякога, някакси ме завладяха нейните книги, супер бързо се развиват нещата. Не знам, някакси има нещо, което ми харесва в тези книги и се вълнувам за тях и много се радвам, че Сиела ще издадат и останалите 3 книги от поредицата за момента. Ето ги книжките на български, все още не знам как ще бъдат преведени, но имаме The Gingerbread Bakery, имаме The Daisy Chain Flower Shop и The Strawberry Patch Pancake House. Да, тази година очакваме и другите 3 книжки от поредицата. За тези от вас, които се вълнуват, може да се вълнуваме заедно. За останалите, които не харесват Лори Гилмор, съжалявам. Но отново социалните ви мрежи ще бъдат изпълнени от Лори Гилмор и не само от мен, а от всички бук креатори, които следвате и харесват Лори Гилмор. Това бяха книгите, които подготвих за това видео. За момента това са ми книгите, които съм поставила в моят TBR лист. Много се надявам за напред да добавя още книги, още по-интересни книги и нямам търпение също да видя и издателство Orange какво са ни подготвили, тъй като те винаги имат какво да ни изненадат и нямам търпение да обявят нещо свързано с Ребека Рос, защото не съм чела нищо от нея след Божествени съперници поредицата, така че много се надявам да пуснат още някаква книга от Ребека Рос и може би се надявам да има в списъка и Сделката на розата, да продължат поредицата, поне тази година да ни дадат и втората книга от поредицата. Не знам, ще видим, но много се надявам и Orange да ни изненадат с нещо готино. Ще се видим в следващото видео. Ако ви е харесало видеото, може да дадете палче нагоре, защото много ми помагате, много ме подкрепяте и наистина го оценявам искрено много. Наистина, благодаря много. Правя много цурки и ще се видим в следващото видео. Чао!